Ай, почна да бъркаш вътре. Така трябва. Но вие също така прочетохте във вестник 24 часа Тъй да бъркаш, Василев, който така счита в предварителното изследване, че може би се касае за една много рядка болест по типа на... Така смело да ти пък сега... От тази болест се починали миналата година 2 родилки. Те са пъпките, майко, па. Или в чинията. В чинията бърка там леко с пръщетата размества някакви парчета. Ето сега съвсем ще хване нещо. Ей. Бе, да не си имаш устата, но ще трябва да бъркаш до още. Давай ми две свободни ръце. О, с 4 вилици. Това беше първото становище на Руслан Василев, който излезе и който продължи вече на очакване. Сега да просто го виждаш, а? Като участващи в съдебно-медицинската и предишното съобщение, което... Мета на место представление. Ето взе си едно парче. С червени ръце го хвана. Всеки сам си го налуваш. Вчера една краставица очевидно много сочна и той така чак врата си я маже. Миналата година има случаи на 2 родилки, които са покинали с подобна картина. И считам, че има такава вероятност. Мисля, че не мога да повярвам. Дай да си гусне, дай да го познаем. Къде си на мен? Нямам търпение да се добре, че мога да ти върши до теб и кажеш. Къде си бе? Си откъснат ръцете. Едно лапа го цялото. Само и Само да не да не видите. да някакви други. Стисло. Дай да стисло. Чакай, че исках да ми пана и това, че се разтече като... Той като го стисне пюре от Вчера пъпъш. някъде си иха му дадохме. Той си разеде и почна да разкъсва на пихтия. Добре, чакайте, че го взема, бе, твоя си е зна... Ето го. Избутаме. Тя падна вътре.